Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще ви покажа Minecraft Pocket Edition, купената версия. Ето ми и честа. Взимам това айрон. 2-3 дръвца. И отиваме да копаме. И отиваме да копаме. Мината е много малко по-далечки. Извинявайте за това кашляне. То кирките са ми насвършени, няма нищо. Ще правим тук чест, ето ма е мината. Скачане. Почти на всеки метър имам факли. Ето тук надолу ми продължава. И ето тук трябва да си продължи факла слабне. Хубаво с дървена клирка. Тук пак факла. Почваме да чупим. Да скачим нагоре на етаж. Забъркали си тъпалото. Така. Горе на етаж. Има много такива, няма нищо, ще получи такова. Не се маха това сега. Всичко да се мани. По-лесно ще ви покажа как си правите стълбички. Ето. Ето така изглеждат стълбите. Ето си. Чупите едно. Слизате. Чупите още едно. И така. Върхаме на факла. Това е. В принцип вече знам, че сте се научили. Вече малко ще извенем от мината. Както гледате, аз съм 5 левел. Това е развитен сервер. Ето май къщичката. Сега. Затръпим една коза.
кошка. Знаете, най-задължително да се храните. Сейчас да трапите кокочки и да се храните. Къде? Ето и една крава ще отрепим. Да се връщаме да не се загубим. Шибана крава. Отрепах е. И една кошка се още има. Трепа. И трепихме я. Още една крава. Та крава. Спокойно, кравичке, отрепвам да. Някъде майче видяхме прасенци. Ще да е моя играч, тук е свинско. Играч малко свинско. Дигнах веднага 6 левел. Както видях някой направи някаква миничка. Да я проверим, може да има някакво айрончета. Няма нищо. Те така ма затапиха. Ако чувате тези звуци. Ох! О! Кравичка! Ела при мен. Писи, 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 писи. Писи, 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 писи. Малка коза там има. Няма смисъл да ги трепите тези малки кози, че те нито вълни ще ви дадат, нито нищо. Ще оставите да се нахрани, Утре до ден ще минете, ще отрепите тогава. Твърдо е там мощ едно шибано прасе. Прасенце, писи, писи, писи. Извинявайте за тези жуци, много е луда и бика. О, коза! Видяли ли се, дойде някаква коза при мен. Ама първо една кокошчица. Шибана кокошка. Да си набучи. Я шибана тъпа коза трябва да отрепа. Отрепах я. Айран. Всичко почти.